Лек спад в цените на апартаментите в Добрич е отчетен през миналата година. Средногодишната пазарна цена за 2014 е с 2% по-ниска спрямо тази от 2013 година. По данни на Националния статистически институт, за жилищата в град Добрич тя е била 642 лева на квадратен метър, като през предходната 2013 е била 654 лева. В 13 областни градове в страната жилищата са били по-скъпи от тези в Добрич през миналата година. Сред тях, освен най-голямите, големите попадат още и Кърджали, Хасково, Шумен и Разград. Средната пазарна цена на жилищата за страната през 2014 е 870 лева за квадратен метър. Най-високи са средните цени в столицата – 1481 лева за квадрат и във Варна – 1377 лева. Обект на статистическото изследване са цените на реално продадените от домакинствата апартаменти в областните градове, без новопростроените, това съобщават от НСИ.